Смятам, че сега е момента заедно да помогнем на нашата страна, като изберем България това лято за своята, макар и късна почивка, като покажем с общи усилия какви са прекрасните места в нашата страна и я преоткрием и заедно помогнем да се възстанови, макар и с малки стъпки, но с устойчива перспектива, нашия сектор. И смятам, че това е една изключително важна кауза.